Легенда за сълзите на слънчевата булка. Една малка мома искала да стане жена на слънцето. Тя била много красива, но нямала премяна, за да се представи пред него, а и се страхувала да не изгори в неговата близост. Една стара жена я научила какво да направи, за да се здобие с премяна и да стане безсмъртна, да не изгаря от топлината на слънчевия годеник. Дала й едно ключе и казала, че с него трябва да отвори 5 съндъчета. Във всяко съндъче ще намери по една дреха за премяната. В първото снежно-бяла риза с везени ръкави, във второто сукман с бродирана пола, в третото шарени чорапи, в четвъртото кърпа с рехава дантела, в петото златна пристилка. Всяка една част от премяната била избродирана с различни шевици, а те имали своето значение за безсмъртието. Момичето трябвало да тръгне на път и да премине през препятствия, за да стигне до последното, 5-то съндъче, в което се намирала последната част от премяната – пристилка с златна везба. То взело ключето и тръгнало по пътя. Стигнало до реката, спънало се и изпуснало ключето във водата. Но то не било тежко и не потънало, а бързата вода го понесла надолу. Момичето събрало сухи клони и лияни и си направило сало. Спуснало се с него по реката и стигнало ключето. Бързо го хванало и избутало сала към брега. Когато слязло на сушата, тръгнало по брега на реката, но отново се препънало в нещо. Погледнало надолу и видяло, че това е едно дървено съндъче, украсено с рисунки. Отключило съндъчето с ключето и го отворило. Отвътре заблестяла невиждана нежна бяла риза. Ръкавите й били украсени с шевицата елпетица. Който имал на дрехата си тази шевица, владеел 4-те посоки на света и събирал 4-те сезона в една шепа. Тя е първия знак на красиво върху дреха. Шевицата елбетица символизира хармонията в света, 4-те му посоки и 4-те годишни времена. Момичето бързо облякло ризата и продължило нататък. Докато вървяло покрай реката, гората свършила и пътят продължил сред полето. В средата му момичето съзряло една могила. Приближило до нея и видяло желязна врата в средата й. Вратата сама се отворила, когато момичето е докоснало, защото вече притежавало силата на ризата с елбетицата. От тъмнината на могилата се пробудил блясък от дневната светлина. Това било второто съндъче, цялото от седев. Момичето бързо го отключило с ключето и отвътре грейнал в чудна красота сукман. Полите му били извезани с прекрасна шевица – дървото на живота. Който притежава дреха с тази шевица, има безсмъртието, животът и връзката с всички хора. Момичето облякло сукмана и той прилегнал по фигурата му, все едно бил шит за него. Шевицата, дървото на живота, символизира безсмъртието. Още по-красиво, то продължило по пътя през полето, но ключето се изплъзнало от чепата му
и попаднало в една дупка в пръста. В тази дупка живеела змия. Тя изпълзяла от нея с ключето в устата си. Змията изсъскала на момичето, че ще й даде ключето, ако я направи златна. Момичето размахало ръкавите на ризата и полите на сукмана и змията се извила и станала златна. Превърнала се в златен колан. Девойката закопчала колана на кръста си и продължила нататък по пътя. Скоро стигнала до село. До оградата на първата къща девойката съзряла купчина с камъни. Тъкмо слънцето огряло купчината и от нея заблестяло нещо. Момичето разместило камъните и видяло две съндъчета от черно дърво с златни звезди по тях. Отключило ги с ключето и вътре намерило везани чорапи и копринена кърпа. По края на чорапите били нашити шивици, космическа костенурка. Космическата костенурка е знак на безкрайността. Който има такава шивица на дрехите си, притежава силата да преминава от земното към небесното и да спаси душата си. Притежава и силата на вечната любов. А по кърпата с рехава дантела били нашити пъстри шивици. Канатица. Канатицата е знак на годежа, сватбата, рода и народа. Който има шивицата на дрехата си, има силата на семейството и народа си. От тази сила по-голяма няма. Момичето обуло бързо чорапите, вързало кърпата на главата си и продължило нататък. Шивицата космическа костенурка е символ на дълголетието и преминаването между двата свята. Шивицата канатица е знак за благополучие, закрила и късмет. В средата на селото имало царски дворец. Красивата девойка приближила до царските порти. Пред тях то видяло един старец. Щом го приближило, старецът бръкнал в торбата си и извадил отвътре кожени цървули. Подало ги на момата с думите, че не може да влезе в двореца по чорапи. Девойката обула набързо цървулите и почукала на портите. Те сами се отворили, защото много сили вече притежавала красивата мома чрез шивиците. В средата на царската зала имало маса с червена покривка. Върху нея блестяло с чудна красота съндъче, цялото от злато. Пазили го двама стражи. Още щом видели украсените с толкова силни шивици дрехи, те се отдръпнали и дали път на девойката до съндъчето. Момичето пристъпило, пъхнало ключето в ключалката и отворило съндъка. Отвътре грейнала в чудно сияние дреха. Момичето извадило внимателно зелена пристилка с златна шивица в средата. Това била шивицата на богинята майка. Богинята майка е знак за закрила, защита, плодородие и сила. Слънчевата годеница препасала пристилката и заблестяла цялата в прелест. Шивицата на богинята майка е знак за грижа, защита и плодородие. Изведнъж ръкавите на ризата се превърнали в криле и я понесли нагоре към небето.
Тя стигнала до любимия си Слънчо. Щом я видял, засиял още по-силно. Но това не изгорило девойката, а я накарало да блести още повече. Девойката заронила бисерни сълзи от щастие и те падали по земята и от тях пониквали цветя, вдигнали царска сватба, а шевиците греели в невероятни багри и пазили света от злото. Цветята поникнали от щастливите сълзи, хората нарекли момини сълзи и с други красиви имена. Край.